И здравейте, YouTube! Аз съм Extreme Man и днес снимаме една поредица от Survival с един мой фъръм. Както чуете, ние си посъбрахме малко айтеми тук. Ей, чакай ма! Тук и сега отивам да си намерим някакво място. Ти къде отиде, бе? Ето ма, за тебе съм. Не, Виж какъв ми е скина, аз съм приел. Преди няколко Ти дена. при мен си напред много. Спокойно, ще видиш като дойда. Ще погледна ти първо. На мен, при мен ти си напред. Това е много странно. И може да ме чуете по-добре, защото съм с нов микрофон, преди се чуя ужасно. Мале, аз съм посрета на нищото. По-напред има много яко островче. Среди минимапа го виждам. Доста е якичко. Ето, ако виждате така. Арбе, гъщи пред този остров. Аха. Ето. Намаляй! Намаляй, бе, бате. Добре, бе, намалям. В момента само изчакайте за малко. Ще трябва да гуши. Сигурно. Не, аз не я заглушавам. Просто искам да изстреля едно нещо. Иначе клипът ми ще бъде хипер малък. Омага! Какво? Ти си много назад, аз съм вече до теб. Омага! Да, с момента спрях. Кое? Ка... Кое? Мага. Чакай. Снимаш ли още? Да, снимам. Само сте някой клип. Аре, ето с остров. Кога? Ела насам, зави насам. Чакай да се пусна да имам повече чанко. Как заевам като е нормален тук? Финк. Аз не съм с заедно с минимапи там. Къвто е. Али, чупи му. Омага! Мага. Не знаеш как? Да те телепортирам ли? Нещо ме пъгна на мен. Да, виждаш ли ма къде съм? Не е нужно, не беше нужно да се телепортираш. Така, момент само. Опа. Да, и преди малко той ме уби. Ах, човек, нещо ми лагва. Къде може не къща, чакай. Ела. Тук няма дървета, е много пусто. Аз имам саплинг, спокойно. Ела. Ако имаш саплинг, ела да засяваме дървета. Имам 7. Засей малко. Аре, тук някъде да живеем на пилата. Добре. Аз започвам да правя някъде тук къщата. Къде да направим? Момент са.